Родители, колеги, искам и аз да ви честитя най-хубавия детски празник, 1 юни, и да пожелая на всички деца много усмивки, много здраве, едно безгрижно, необикновено детство. Искам вие да съхраните вашите детски мечти и да продължите да бъдете деца, истински такива, даже и когато пораснете. А сега ще ви прочета приветствието на президента на Република България, Георги Първанов, към всички участници в масовото рецитиране на стихотворението "Аз съм българче". До участниците в първото едновременно рецитиране на стихотворението "Аз съм българче". Скъпи деца, уважаеми преподаватели и директори на училища, драги родители! На 1 юни всяка година честваме Деня на детето. Днес обаче този празник се отбелязва по един по-различен начин. В цялата страна, в един и същи час, децата рецитират вазовото стихотворение "Аз съм българче". Българските училища зад граница също се включват според възможностите си. Така хиляди българчета в страната и извън нея тържествено ще произнесат това знаково и любимо на поколения стихотворение. Днешното събитие, на което имам честта да бъда патрон, е без аналог в нашата история. Благодарение на него детският празник се обагря в цветовете на България и придобива патриотично звучене. Убеден съм, че в този миг всяко българско дете се чувства не само гражданин на света, но и на своята родина. Рецитирайки, то знае, че неговите връстници произнасят същите слова в същото време. Това несъмнено дава усещане за принадлежност към една общност, към общите корени, към българската нация. Патриархът на народната литература Иван Вазов сътворява стихотворението "Аз съм българче" през 1919 година. Това е тежко време за нашата страна. България трудно излиза от преживените национални катастрофи. В едни от най-мрачните за българската нация дни Вазов решава да се противопостави на унинието и написва това стихотворение. Всеки стих в него излъчва национална гордост, вяра и самочувствие.